такава изоставена къща човек ще влезе само ако се търси белята или търси духа на миналото, пропит в стените и предметите. Скъпоценности в общоприетия смисъл не открих, но намерих тази лампа с алуминиев обков с орнаменти, която на никого не му се е видяла специална. Но орнамент плюс моите ръце все ще доведе до нещо интересно. Винтовете са ръждясали и клеясали. Свалянето им отне доста време. И докато се боря с лампата, нека да се запознаем. Аз съм Мария. След 20 годишен стаж в училище, промених насоката на своята дейност поради умора и финансово неудовлетворение. Днес живея и работя в Гърция. Затова в канала ми има както учебни филми, полезни за учениците и учителите, така и напоследък основно превъплъщения на вещи, необходими за дома и с авторски идеи вплетени в тях. Мисля, че всичко идва от рисуването. Имам усещането, че щом мога да държа молив и четка, значи мога да държа всеки друг инструмент за работа и творчество. Принципът е един и същ. Фантазията го ражда преди ръцете. Ура! Тази гадост беше се завършила. Така. Охо! На финалната права съм. Това. Няма нужда да го отварям. Имам една част. Това всъщност е основата. Тя е заварена и върху нея може да се постави вече каквото смятам да поставя. Ето още една част. Ето още една част. Това тяло. И евентуално тази веришка. Почистих металните части с хубав течен сапун и накрая хубаво изтърках с ацетон за пълно обезмазняване. Това са частите за бъдещия модел. Купих нов винт, защото старият е деформиран. Затова едва ми излезе гайката. Новият е без улей за проводник, защото не искам да правя лампа. Желанието ми е да направя бомбониера и да използвам предмета за повече цели. Основата за стъклото е с диаметър 12,5 см. Страхотно ми провървя. В сайта на Jumbo открих стъкленица с подходящи размери и дори с дървена подставка със същия диаметър. Сякаш специално направена за моя случай. Беше невероятно. С този модел ми вървеше през цялото време. Практически имах всичко необходимо
като материали и инструменти и работех с голямо удоволствие. Докато чакам да пристигне поръчката, а тя не е с добавена стойност на транспорта, ако поръчам за над 50 евро, аз ще ви запозная с моя начин да добавям вид на патина върху предметите. Патината най-общо има синьо-зелен цвят. Съществува Европейска професионална система за название и номериране на цветовете. Във всяка документация за цвят се посочва точното наименование на цвета по RAL-системата. Например, в документите на превозно средство, когато си поръчате боя или изделие в определен цвят и други. Вижте как са класифицирани и вие ще изберете нужния цвят и неговия номер, за да не стане грешка във вашата поръчка. Аз имам матиращ тюркоазено-зелен спрей от друго боядисване и няма нужда да купувам. Нали ви казах, че на този модел му върви по вода? Имайте предвид, че от екрана не се виждат същите цветове, както в действителност, и цветът на спрея изглежда син, но не е. Поизтърках малко изпъкналите части със съвсем фина шкурка, за да придам състаряване на образа. Този детайл ще бъде основа на цялата конструкция. Ще го украся с камъчета от старо украшение. Ето, че пристигна стъкленицата. Двата диаметъра са еднакви и ще трябва малко да отнема от дървената част, за да влезе в металния пръстен. Покривам с лак. От двете страни на синджирчето добавих по още едно кръгче от ключодържатели, за да пада свободно. А това е стара дръжка на шкаф, която си отвинтих от един също като лампата изоставен шкаф. Когато на човек му върви, значи му върви. Тази дръжка ще даде логичен завършик на композицията отгоре. Монтирам. Най-щастливата част от приключението. Разбира се, че съм го отработила и преценила зад кадър. Не си го изсмуквам от пръстите в момента. Дръжката може да бъде поставена по два начина – с широката част отгоре или отдолу. Винта ми го срязаха в магазина с исканата от мен дължина. Казвам го за неспециалистите като мен. Колко неща научихте днес,
а и присъствате на раждането на един интересен интериорен предмет. Надявам се на вашия лайк под видеото. Дървената основа отлично се вписва в металния пръстен и без види, но тъй като има дупчици в пръстена от старите види, ще трябва да поставя нови. Тях също предвидливо напръсках със спрея. Тъй като капакът се хлъзга по стъклото, добавям ограничител от конопена връвчица. Това беше последният щрих. Сега ще се насладим на получения резултат. Стъклото на подноса може да се постави по два начина – надолу с дъното и нагоре с дъното. Ето нашето изделие в ролята на бонбониера. А кой каза, че не става за свещник? Под носа може да се постави и коледна украса и нещо за Свети Валентин, ръковини, кристали, бижута, цветя. Малко след като завърших изработката на този поднос, видях в местния магазин за луксозни стоки подобен поднос. Струваше 42 евро. А спомняте ли си откъде тръгна историята?